Камил, спри! Ха-ха-ха! Хора, учителката и чак липсват. Търсят ги из целия кампус, но не могат да ги намерят. Какво е това викане? Защо не сте в час? Кой ще ни учи? Антонина Изодовна липсва. Какво говориш? Как така липсва? Тя напусна урока. Каза, че ще се върне скоро и от тогава никой не я е виждал. И сега чухме писък. Пречичахме и намерихме нечия чанта тук. Това е чантата на Амина. Пазил, сигурен ли си, че е нейната чанта? Да, това е нейната чанта. Добре, някой да се обади на Амина и да попита къде е. Сега ще й се обадя. Това е нейният телефон. Страх ме. Знаех си, че ще се случи. Аз не искам да умра. Бабъл, можеш ли да спреш да откачаш? Всички вече са достатъчно оплашени. Слушайте внимателно. Ако си мислите, че ще се възползвате от ситуацията и ще ми правите майтапи, както го наричате пранк, няма да стане. Вече ви казах, нашето училище има надеждна охрана. Никой паяк няма да влезе тук. Разбрахте ли? А сега се разпръснете. Но Елдар Омелиевич, това не е пранк. Проверих навсякъде. Чак и учителката никъде ги няма. А къде е нашият новият? Онзи, който се страхува от микроби? Вярно, той напусна кафенето с Амина. Ти си луд! Защо ме хвърли отгоре на шкафа? Страх ме от височини. Кажи благодаря, че не те вързах като приятелите ти. Просто ми свърши въжето. Но всичко е наред. Ще отида до железарията и ще купя ново. Тогава аз ще се справя с теб. Какво искаш от нас? Защо дойде в кампуса? Вие сте моята колекция. Какво говориш? Ние сме хора, а не нещо за колекциониране. Ей, може ли да ме пуснеш? Трябва да пазя кампуса, иначе директорът ще ме уволни. Заклевам се, че няма да кажа на никого. Ти глупав ли си? Не! Не се притеснявайте. В един момент дори ще свикнете. Ще си помислите, че е просто кошмар. Между другото, разбрахте ли кой ще ви доведа след малко? Това е, прибирам се. Омръзна ми да стоя тук и да се треса от страх, че някакъв маняк паяк ще ме отвлече. Не излизай навън, опасно е. Колко време трябва да стоя тук? Искам вече да се прибирам. Нека останем тук и да изчакаме, докато полицията разбере всичко. Аз мисля, че тук е най-безопасно. Много сме. Пакът определено нищо няма да ни... Ще играем или какво? Да, аз ще кажа една дума, а вие трябва да я познаете. Думата спайдър е паяк. Какво? Паяк? Снайперист? Не, спайдър. Спайдър! Къде е Амина? Споко, Камил. Дори не знаем дали е той или не. Знам, че е той. Кажи ми, къде е? Ами ако кажа, че не знам къде е, какво ще ми направиш? Камил, спри! Хора, той е луд. Какво става с всички вас? Елдар Омелиевич, намерихме престъпника. И къде е той? Ето го, там е. Какво е това? Някаква шега ли е? Това не е шега. Не виждате ли? Лицето му казва всичко. Той е луд. Ако го твърдиш, ти трябват солидни доказателства. Имаме ли такива? Не ми трябват доказателства. Виждам, че е той и без тях. Не, без доказателства не можете да наречете някого престъпник. Чакайте! По новините казаха, че този паяк има татуировка на паяк на ръката си. Затова е с ръкавици. Да не го познае никой. Тогава нека си свали ръкавиците и да ни покаже, че не е престъпник. Свали ръкавиците. Не ги свалям. Вече казах, че ме е страх от микроби. Не ни интересуват твоите микроби. Сваляй ръкавиците, казахме ти. Нов, мисля, че е по-добре да си свалиш ръкавиците, за да се успокоят всички. Добре, ако е толкова важно, ще ги сваля. Хора, той няма татуировка.
Сега спокойни ли сте? Надявам се, че се чувствате виновни и че сте обвинили невинен човек. Не се притеснявайте. Постоянно ме обвиняват за разни неща. Новак, иди и се приведи във вид. Останете тук. Трябва да говоря с вас за поведението ви. Въже. Крава. Въже. Количка. Въже. Райра на риза. Въже. Въже. Да, познах. Аз съм. Добре, стоп игра. Отивам до тоалетната. Не играйте без мен. Добре, ти върви, ние ще те чакаме. Искаш ли да дойда с теб? Така няма да се страхуваш. Не, няма проблем. Тоалетната е точно тук. Едва ли някой ще стои там и ще чака. Ето, вземи това за всеки случай. Човек никога не знае. Добре. Нека все пак да играем без нея. Ето, Денс, твое ръце. Надявам се всички разбирате. Да, Едуард Омелиевич. Страхотно. То се няма. И тя също липсва ли? Да, отиде до тоалетната от фитнеса и не се е върнала. Чухме писък, изтичахме, обаче там нямаше никой. Къде ми е телефонът? Оставих го в класната стая. Ще извикам полиция. Вие стойте в кабинета. Не отивайте никъде и заключвайте вратите. Сигурен ли си, че е изчезнала? Може би е някъде в кампуса? Добре, къде ми е телефонът? Вярно, аз съм толкова разпръснат мозък. Оставя го в учителската стая. Какво? Хей, отворете вратата! Кой ме заключи? Чакайте ме! Бабо, можеш ли да ходиш нормално? Не мога. Бабо, защо се държиш като момиче? Не съм момиче. Просто малко ме е страх. Ами ако опаякът изкочи за тъгъла и ме върже... Бабо, ти си толкова страхлив. Ти си страхливият. Момчета, спрете да се карате. Това е нелепо. Понка, къде е бабо? Кой знае, беше тук. Може би се е скрил от страх. Бабо, излез. Край! Умръзна ми да стоя на пост. Няма паяци наоколо. И къде е нашият директор с полицията? Какъв е планът сега? О, имам план. Нека играем забавна игра. Какво има, Дък? Каква игра? Половината кампус липсва. Пазел и аз ще отидем на разузнаване напред, а ти затвори вратата и не пускай никого. Ние идваме с теб. Няма да тръгваш с нас. Оставаш тук да пазиш момичетата. Божичко, той е вързал бабо. Трябва да го последваме и да видим къде го води. Боже, всички са тук. Казах ти, този е луд. Момчета, измъкнете ме от тук. Това е, викам полиция. Ще им се обадим по-късно. Първо трябва да ги развържем, преди паякът да се върне. Първо развършете мен. Амина, добре ли си? Да, добре съм. Благодаря, Амина. О, това боли. Може ли да си по-внимателен? Не се прави, пак ще те завържа. Добре, добре. Благодаря. О, така е по-добре. Не ви спасявам вас, Антонина Изолдовна. Защо не? Бързо ме развържете. Ако им пишете 6 на теста, ще ви развържа. И на мен. И на мен. Няма да ви пиша шестица, но мога да ви пиша петица. Добре, 5. И какво ще правим след това? Какво? Махайте се от тук. Чакай, трябва да се справим с този паяк. Как? Имам идея.
не, моля те, Паяк, не мен! Моля, не, моля! Няма да кажа на никого, че съм те видяла. Помощ! Още ли не си хванал всички?